С много забавни игри и подаръци премина спортният празник за всички ученици от начална степен, които спортуват редовно. Събитието откриха директора на ученическата спортна школа Хан Крум Людмила Любенова и кметът на Шумен Христо Христов, който връчи наградите млад талант на 15 деца, най-добре представили се. Церемонията развълнува както треньорите и преподавателите, така и малките спортисти. В спорта на каратето ми харесва, че тренирам. Чувствам се много добре, доволна съм от себе, че мога да играя много хубаво. Това, че играем, решаваме пъзели и се забавляваме. След официалната част бе даден стартът на състезателните игри, в които тези видове спорт бяха представени по по-различен начин. Малки боксьори играха шах, гимнастички вкарваха голове, а футболистите въртяха обръчи.